Вече знаете, че цветовете в интериора са важни и могат да подпомогнат за детското развитие, за емоционалното и физическото състояние на детето, а и на техните родители. Зеленото, споменахме за него, но конкретно в детската стая може да се използва като символ на хармония, баланс и спокойствие. Асоциира се с растенията, а тази връзка с природата подтиква към растеж, развитие и жизненост. Това го прави един от най-любимите цветове за интериора, не само за детската стая. Синьото го свързваме с усещане за спокойствие и хармония. Този цвят може да има наистина успокояващ ефект, защото помага на съзнанието да се успокои и освежи. Подпомага също така концентрацията и стимулира мисленето. Ето защо е предпочитан цвят за интериора на детските стаи. Сивото също е популярен цвят, тъй като е неутрален и лесно съчетаем. Но конкретно за детската стая казваме по-скоро не на сивото, в големи количества подтиква към сдържаност, сериозност, дори и меланхоличност, което не би било подходящо за детски пространства според нас. Бялото е един от най-използваните цветове, особено за детските стаи. Символ е на чистота, светлина, спокойствие, хармония, но е важно да внимаваме с точния подтон. Хубаво е то да е с капка топъл цвят, да не е студено или чисто бяло, защото създава усещане за студенина и умора. А как да приложите тези и други съвети на практика, а и да бъде екологична и безопасна средата в детската стая, ще споделим съвсем скоро, защото, както споменахме, подготвяме нещо по-голямо на тази тема. Благодарим, споделете видеото или го изпратете на някой, на който ще му бъде полезно. И до следващото!